Качвам се в голфа. Много е бърз, много е бърз, много е бърз, но шофьора е силен. Много е бърз, голфа, много е бърз, но шофьора много луд, много е силен, много луд, е много луд. О, направо връщам от 6-та на 3-та. Изправя се голфа, връщам 4-та. Малко нитро, натискам нитрото. Включвам втората турбина, слагам пета и изчезвам. Защото голфа, бе, брат ми, е много мощен, много мощен. Няма като този гол. 4. Гол 4. Космос. Няма кой